Някой мой приятел ми е дал телефонния номер на някаква тъпа компания. Тия пичове не са спрели да ми звънят. В смисъл, звъняли са ми 40 пъти. То бях в Рим, ми звъннаха. И аз просто държа телефона и само дигам и се чува. Ало? И аз съм. Не. Ало? Не. И тя почва като някакъв. Мери, кое си отиде къде си? Аз съм просто. И затворих. Той се изкрещях като някакъв пълен психопат. Ние бяхме на някакво заведение, седнали в Рим. Сигурно всички други хора помислиха, че ще става някакъв атентат. Че всеки момент ще гръмна. Ако ми звъннат пак, това се случи по време на стрим. Аз обещавам, че Елмо ще ги пита дали могат да му масажират големия червен космяса. Страхотно е, Елмо обича масажи. Просто си го представям как ми звънят пак с памерите и са. Ало, и аз. Чайте малко Чайте малко, че съм заед. Това е много лош момент във вашата майка. Свиня мръсна, кашата за коля. Чайте, че трябва да минем от тук са. Вашата майка глад. Стига куткодяка.